Добър ден, уважаеми дами и господа, с най-голямо удоволствие Влашки. Все пак там следва удар към вратата. И Филип Филипов нямаше късмета да прати топката до стража на Лудогорец. Именно той сега опитва да я върне към наказателното поле. Лазар Марин. Ето е възможно, това е греда. Божидар Васев разтриса напречната греда. Истински хаос цареше в наказателното поле на шампионите и трябва да кажем, Ботев е много близо до това да се възползва. Янаки Смирнов. Още веднъж неразбирателство. Върджил Мисиджан задържа топката. Ето го и изстрела. Той обаче премина. Но не и да намери целта с това свое изпълнение. Изящество по отношение на техниката, но не чак такава. Акуратно, що се отнася до изстрела. Как повлече само двама футболисти? А дали пък в случая трябва да кажем всякъде тя да достигне до него? Така или иначе пропиляна възможност. Сега обаче шанса пак е пред Божидар Васев и това е 1-0 за Ботев Пловдив. ...над Берое. Всъщност при загубата от Берое с 1-3. Сега обаче това подаване бе невероятно. Прекрасно хладнокръвие на Божидар Васев. Е, да, това е футболист, който просто не се нуждае от втора такава покана. Опита и Георги Аргиошки, напускайки гол линията, да скъси дистанцията. Не се получи. Аз струва ми се, Тодор Неделев също трябва да обере овациите за това подаване, което отправи. Хладнокръвие, класа и Ботев. Остана един евентуален успех срещу шампиона в последния кръг. Радослав Апостолов. Този път подаването е къде-къде по-успешно. Божидар Васев. Васев продължава да нахлува към центъра. Владее също така. Ето го и паса към Балтанов. Бе само 27 годишния футболист от попадение номер 8 в А група. Профучанът на пречната града. Това изпълнение, но за щастие на Георги Аргилашки. От грешната страна на градата. И защо появиха се такива сведения, че е заявил пред ръководството, че няма намерение да остава в клуба след лятото. Чезар Балтанов, Наско Милев успява да отклони топката. Там следва и стрел към вратата на Милко Ботев. Резултата да стане дори 2-0. Отличният пас на Чезар Балтанов. Физическото и най-вече, изобщо присъствието на Наско Милев и начинът по който той успя да повлияе върху играта на канарчетата. Но разочароващото в последствие, че набор 2001 година на канарчетата спечели турнира SKF Mid World в град Сопот след победа над Левски с 1-0 на финала. И това позволява, че медицинските щабове и на двата тима ще се включат. Олег Димитров бе футболиста за Лудогорец, който изглежда се сблъска с играч на Ботев Пловдив. Дали в своя стартов състав. Той знае дали в хода на второто полувреме, ако приемем, че евентуално бъдат сменени съответно Витини и Върджил Мисиджан като единствените чужденци на пресата на няколко играчи. Междувременно пък сами виждате усилията, които полага в предни позиции Борис Тютюков, за да пресира съперника и те биват възнаградени. Ботев отново в предни позиции. Лачезар Балтанов. Ще намери ли начин да завърши атаката? Балтанов вместо това комбинира с Васев. И това изпълнение завърши атаката, но отново се оказа недостатъчно акуратен с своя шут. Една сценария няма как да е такъв. Ето го и центрирането в наказателното поле към близката града. Там следва изстрел 2-0. Ето пак начинът, по който топката бе центрирана към близката града. И прекрасно се вклини между няколко играчи на Лудогорец. Модока, за да прати топката във вратата. Само погледнете тук обаче, ще отчетем и нещо важно, именно присъствието на Даниел Златков. Успя малко или много да спре устрема на двама играчи на Лудогорец, ангажирайки ги с неговото опазване. Това бяха, трябва да кажем, Ивайло Климентов. Ето го изпълнението, следва и центриране в наказателното поле. Шанс е пред Венци Керчев. И ето го почетния гол за Лудогорец. На Разград, но трябва да кажем летаргични действия в отбраната на пловдивчани. Една отбрана, която до момента в този матч не показа признаци да се пропуква. Сега го направи в заключителния епизод от матча. А тук вече все пак прозвучава финалния съдийски сигнал на Георги Игнатов. И дългото чакане най-после приключва. Е, след 8 поредни срещи без победа, Ботев Пловдив, трябва да кажем, направи един подобаващ финален штрих на черта на сезон 2015. Така или иначе, в един сезон, който спокойно трябва да кажем, канарчетата и всички техни фенове по-скоро ще искат да забравят, това трябва да отличим като един подобаващ финален штрих на една